хора, аз съм Илана Кръстева. Днес ще правим слабмейл с Мария Петрова. Нейният колет дойде по-рано. Нейният ще дойде след някъде 2 седмици. И ако ви хареса клипа, харесайте го, коментирайте, абонирайте се за канала ми, натиснете звънчето, за да ме следите. И така, нека да започваме. Отгоре на кутията, ето я кутията, добре я опаковам. Отгоре на кутията пише за теб. Чакай, аз ще го отлепа. Ето, за теб. Хубаво пише. И така, нека го отворим и да видим какво има вътре. И така, разлепих го. Сега, първото, което виждам, са храни. Чакайте, сега ще ви покажа. Първото нещо, което виждам, са кубетки и храна. Така, първото нещо е кубетки, стикс. При нея имам много различни кубети. При мен има много малко. Кубети стикс с чиз, сирене. Първото нещо. Така, второто нещо, което виждам е юху с шоколад и бадеми. Ето. Така, третото нещо, което виждам е ето това. Не знам дали ще видите. Това е троли. Нещо такова. Много е вкусно. Със сигурност ще е много вкусно ден. Така, другото нещо, което виждам е сникерс. Обичам я. От много време ми се е дояла сникерс. И аз си изпратих точно толкова неща. Така, следващото нещо, което виждам аз е този крем, който подобрява сухата кожа. Ще си го ползвам с радост. А така, следващото нещо е диадема. Чакайте да я пробвам. Малко ми стърчи тук косата. Ама това ще го правим. Нещо такова. Ох. Ето. Добре седи. И така. Следващото нещо, което виждам. Първото беше диадема, нали? Така, следващото е маркер. От много време се търся такъв, но го продават все пак. Ето. Така, другото нещо, което виждам е този дезодорант на Малиция. Ето. Така. Малиция. Мирише се на сладко, нещо такова на сладко. Така, следващото нещо, което виждам е ето този гланц. Ето, чакайте да го видите по-близо. Ето. Гланца. Гланца е почти на английски. Явно Made in China. Така, я да го видим как е. Мирише божествено. Ето го. Може да го пробвам. Ето пред камерата. Вау! Така. Чакайте само момент. Вау! Ей, хора, ето как ми стои. Аз се омазах. Като петел. И може и да стоя с него. Не, наистина доста хубаво ми стои. И като изсъхне, става муа. Така, това беше гланца. Така, следващото нещо е пак гланц. Той е на руски. Той явно е за когато, примерно, навънка много хладно и трябва да се сложиш от него и няма да те боли така устата да щипа и е такива. Така, следващото нещо, което виждам е този часовник пръстен. Ето.
Виждам колко е часа само като така направя. Ето. Може да го видите и без пръста. Така, да. Следващото нещо е тази пеперутка, която се слага... Ето я, чакайте. Ето. Която се слага ето така, нещо такова. Мен ми стои ужасно. Аз ще оправя, но днеска съм много щръкнала. Така, следващото нещо е този лак, който отдавна исках. Той е на Full Color, червене и е много готин. Така. Следващия е заздравител за ногти, перфект, пише. Много е готин. Следващото е пак червен лак, Natural Pro, пише на Avon. Ето го. Много е готин. Това е блестящ самче. И така всичко в него свърши. И хора, чао! Това беше от мен. Гледайте и нейния клип с слабмейла. И ако ви е харесал клипа, харесайте го, абонирайте се за канала ми, коментирайте, натиснете звънчето, за да ви се появяват известия за моите клипове. И така нататък, хора. Чао! Довиждане!